Любов моя, много си секси. А аутфита ми за днес? А защо си така? Защото заваля. А колата ми е там долу. А освен колата, какви са плановете за днес? Да напълним лехите, ако времето се смили над нас, защото вече ми дойде до гуш. А часът е? Нямам часовник. Еми... Сега ще покажа на хората колко е часа. И в колко съм станал аз? В 5 съм станал, между другото. 7 часа. Да. Отивам малко на работа. Днес е последния ден преди празниците. И като свърша работа, идвам и се надявам багера да е изкопал достатъчно, бобката да е донесъл достатъчно почва, за да почнем да пълним лехите. Защото утре на 1 май идва нетко. Утре? Утре! Оле-ле-ле. Трябва да опъваме мрежата. Ние в негова чест направихме магистрала тук. Да. Трябва да направим кръгово и там долу. Да. Какво викаш? Че трябва да забиваш колци и да опъваме мрежата за сенчващата. О, да. Но аз мисля и малко да ги завия доматките и пипера. Да ги завиеш? Угу. И ти си знаеш. Ще ги завия, защото вечер става студено. То си тук, Мартин. И така. Добре. Чао! Е, няма ли да дойдеш? Къде? С мен. На работа ли? Да. Е, не точно. О. Добре. И така. Въпреки, че вали, мисля, че времето ще е благосклонно към нас. Ще спре по някое време. Сега ще ви обърна да ви покажа малко актуализация от вчера. Това, което не можах да заснема. И плановете за днеска. Така, тук багера започна да копае лекичко. Пред гаража да свали нивото. Цялото ниво трябва да падне доста. Доста. Тук по-малко, нали? Там достава по-високо, трябва да падне доста. Там ни е компостера. Така, тук бяха железата, вече ги няма. Това са някакви тръби, буклуци за изхвърляне. Ето така изглежда. Това си го правя за личния архив. Извинявам се, че съм толкова подробен, но тези, които следят канала редовно, съм сигурен, че ще им интересно. Ето така изглежда паркингът вече. И въпреки, че вчера според мен изхвърлихме всичките железа, гледайте сега какво става тук. Просто излезнаха още един бус железа. Ето. Тук с Миро всичкото това го направихме. Извадихме го там от под фургона. Както ви казах и в предишното видео, тук изчистихме. Има някакви гради. Премахнахме кучешката колиба. Ето така. Няма я вече. Сега днеска багера трябва да издърпа това цялото нещо, цялата мрежа. И тук мрежа няма да има, защото входа на двата имота за в момента ще бъде само този. Тук. Онзи там ще го зазидаме. Искам целият двор да се огради така с плътна ограда. С ламарини, както виждате. Та така. След това багачетата, ето ги. Това трябва да го разкарат. Това дръвче трябва да го разкарат. Ще попитам дали могат да влезнат ето там и да разкарат и тази слива. Понеже е доста важно. Адски много пречи тази слива. Така, тук също изчистихме. Ето така. Тук изчистихме. Нали сега тук е леко трябва да се ограпи и деца вика само трева да порасне и да мога да си я кося тази тревичка.
Ето така. Тук ще сменим този интернет след време само с ламарини. Тези тухли, планът днеска е да ги натовариме на бобката и долу на паркинга, където бяха паркирани колите. Да си чакалираме един вид. Тук също ще се изравни, ще падне нивото, защото не е много ясно. Смисъл е от тук. Ето как изглежда сега. И ще ви покажа по-късно през деня как ще изглежда. Така. Тук ще се изкопай ей така, от там. Един трап. Тук трябва да има една подпорна стеничка преди терасата. По принцип. Дали така ще стане, не е ясно. Тук отдолу мисля да си го направя като фитнес. Но ще видиме, ще стане ли, няма ли да стане. Защото все пак, както виждате, работата свършва по двора. Трябва да се спортува. Така. Тук също изчистихме тези неща, каманаци, всичко отива надолу. Имаше много пластмаси, имаше много стар материал, каквото можахме, хванахме и поизхвърлихме. С Мирко. Така. Бобката, тук понеже си бяхме правили огнище, си спука гумата, не знам коя гума, една от двете. Като дойде Ради, ще си я прави. Та, понеже ето тук, знаете, че си бяхме направили барбекю, бяхме изгорили много ненужни неща. Не наши, буклуци някакви. За да гребни от тук с бобката и спука гумата. Тъй, Миро ми е дал и този магнит, който е голяма работа. Нека специален магнит. И сега няма да го потапям, защото хваща направо и пръст. Но е тук ще ви покажа колко пирони сме събрали. За да предотвратим повече пукане на гуми. Може и да има някое друго, ама... Да. Сега продължаваме на нагоре. Да, понамаля дъжда. Има една много добра новина. А тя е, че огромният корен от кайсията, която беше ето там, вече най-сетне изгоря. Снощи хвърляхме тук на това огнище. Ето тук как изглежда. Ето. Така. Тук е доста по-ниско. Тук също ще се заравни. Точно с този склон нямам никаква идея как се случат нещата, но както го направят момчетата, просто им се доверявам напълно. В смисъл, при положение, че им казах само е така леко-леко да махнат коловозите, те са направили магистрала, така че смятам, че знаят какво правят и ще направят каквото трябва. Тук трябва да стане така като рампа, като път. То, така или иначе трябва да стане, защото бобката трябва да се качва, т.е. искам и буса да може да се качва. Вече не знам за кой път го казвам. Така. И ето така изглежда дворчето. Тая котка преди малко пасеше тук трева. Тя продължава даже. Онази пък пасе и там трева. Нашите котки са вегани. Така. Ето го. И огъня. Всичко е изгоряло. Сега лошото е, че тук също има адски много пирони. Но това всичкото тук, което е изгоряло, ще му кажа да го събере така лекичко и да го вкараме също в лехите.
Ето как изглежда дворчето. Там бяхме нахвърлили едни клони, изчистил съм ги, пратил съм ги по-нагоре. Чувате песента на птичките. Единствено с този стълб не можахме да се разберем какво ще правим, ама ще си остане така за момента. Както виждате, тук сме се подготвили пружина, количка. И сега ще ви покажа състоянието на лехите към момента. Ето тук даже си имаме и марулки, които ни ги беше подарила Илиянка. Ето и тук. Ето така. И като цяло ето така изглеждат. Към момента тук сме хвърлили всичко с търготини, някакви буклуци, всичко, което може да влезе, някакви неща от някакви огнища. Ето тук е пепел от печката, кашони, виждате, че има страшно много. Ето ги лехите и за краставиците. Така, и нещо друго, което също свършихме вчера с Миро. Да обърне да ви покажа. Ето тези двата сандъка бяха пълни с чипс. Ето къде сме го изсипали чипса. Ето. Има доста чипс. С една грапичка, така лекичко чикири. И уж да няма трева. Въпреки че видно е, че трева си има. Но поне и да е мокро, не става кално. Това е хубавото на чипса. Та-да. Ето така изглежда всичко. Към момента, малко преди Великден 2024 година. Аз съм супер доволен, супер голям прогрес тук последните дни. Нямам идея кога гледате това видео, със сигурност много късно. Доста след Великден, но това е положението. Не може да си едновременно и артист, режисьор, монтажист. За да го качиш в YouTube също отнема доста време. Така че... Да. Мисля, че става ясно колко труд сме положили. Адски много. Остава ни още мъничко. Така си смятам. Нали такъв някакъв къртовски труд, защото това днеска с тия лехи ще бъде просто къртовски труд. Всичко друго, после труда си продължава, ама това просто да си окосиш ливадата ще е някакво удоволствие. В този двор няма какво повече да правим след като заравнят момчетата. Може би някакъв по-късен етап, оградката ще трябва да се попрестегне малко. Но това са такива бели кахари, че въобще даже не ги мисля. Искам да стигна просто до там. Доста голяма част от буклуците изринахме. И съм супер доволен от този факт. Знам, че и много от вас са доволни. И ето, както хората казват, изхвърлете си буклуците, изхвърлете си буклуците, ама всеки ден не е Великден. Ето сега Великден наближава. Така че буклуците са изхвърлени. И смятам, че за Великден двора ще бъде доста приветлив вече. След колко? 2018, сега сме 2024. 6 години неуморен труд. Като първоначалната концепция първоначално беше просто да бъде за вила, после коронавируса обърка плановете и си заживяхме тук. Нали, това спомогна, че си извадихме и вода, нали, че направихме сондажа. И да. А сега се стягаме и другата каштурка. Успоредно докато ходим на работа. Това го казвам, защото е много важно да знаете, че ние и ходим на работа. Не ни е само това. И общо взето помощ само от приятели. Та.
Не знам как да го кажа. Все едно се изтъкваме. Както искате, така го приемайте. Нещо съм се открехнал на размисли и страсти. Рано-рано сутринта, станал съм в 5 часа и спил съм си кафето. Ето как изглежда и релакс зоната. Мисля, че е доста добре. Розата от Люси закали. Много хубава. И цветята на Кали. Чека се вкарам в кадър. Селска работа, ама готинко. В смисъл, много ми харесва. И така, както сме наредили тук тази зоничка, така ще подредим абсолютно всичко. Лека по лека, лека по лека. Заваля. Пак. Пейката. От нашите приятели. Ако гледате, поздрави. И така, хора. Часът стана 7:30. След половин час трябва Ради да е тука с багера. Това момче свърши много голяма работа. Щом успя да впечатли Миро, който е виждал, нали, багеристи и ми обяснява там за какви багеристи. Не знам. Вие го видяхте в предния епизод. Кара бобката на две гуми. И общо взето няма жалене. Сега се надявам и днеска да свърши някаква работа в този дъжд, но ще ви държа в течение. Ако не в този епизод, в някой от следващите предстоящи ще го видите и него. Това беше сутрешното словоизлияние. Ще отида да видя нещо да закуся. И после пак се захващам за работа. Докато чакам багеристите, да обработим малко видиеца. Видиеца. Малко видео да пообработиме. Тъй като закъсняваме с обработката. Пускам видеото да се ренди и отивам навънка, че май момчетата дойдоха. Искам да изкажа огромна благодарност към всички вас, които ни подкрепяте финансово. Вашата подкрепа ни дава възможност да продължаваме да създаваме съдържание и ни вдъхновява да се развиваме. Специални благодарности към нашите членове: Гита, Миро, Севи, Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, Леля Катя Готви, Виктор Георгиев, Боби Дончев, Жорката, Йордан Щерев, Кристиана Тонова, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Иван Акова, Мария Иванова, Николай Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. Вашата подкрепа е от съществено значение за нас. Призовавам и всички останали зрители да обмислят възможността да ни подкрепят, като станат членове на нашия канал. Вече 3 години публикуваме видеа ежеседмично, без да рекламираме или продаваме каквото и да било. Ето защо вашата подкрепа е толкова важна за нас. Като членове, вие ще получите допълнителен достъп до видеата за вътрешните ремонти на къщата и ще може да видите още много задкулисни моменти. Членството ви ще ни помогне да продължим напред и да подобряваме съдържанието си. Благодарим ви! Дидо и Кали.